Bună, Milco! Ai aproape 4 luni de când ești la Pitești. Cât de bine te-ai integrat și ce prieteni ți-ai făcut în vestiar? Здравейте! Дойдох тук, да, преди 4 месеца. Мисля, че се вписах добре в колектива и завързах няколко по-добри приятелства, но смятам, че с всички от съблекалните се разбираме и работим здраво, за да постигнем целта си. Cu cele 4 goluri marcate ești golgheterul echipei. Ce obiectiv personal ți-ai trasat pentru acest sezon? Вкарах 4 гола, но не мисля, че са достатъчни. Можех да вкарам много повече. За този отбор, който сме, мисля, че трябваше да са доста повече голите, но се надявам до края на паренството, така до края на полусезона да зарадваме нашите фенове, от които част може би от тях сме разочаровали, но се надявам да ги върнем на стадиона с добри игри. Golul cu Alexandria s-a viralizat printre suporterii noștri. Cum a venit ideea acestei execuții și aș vrea să știu dacă ai mai marcat vreodată din foarfecă. Със сигурност мисля, че това ми е един от най-красивите голове. Опитвал съм и друг път, но този път ми се получи. Радвам се, че феновете са го харесали, защото и аз смятам, че е красив гол. Ce părere ai despre noul antrenor și ce s-a schimbat de când a preluat echipa? Треньора, мисля, че голямо име за румънския футбол, може би и за световния. Той ни вдъхва увереност, опитва се да ни вдъхне кураж, изиска от нас да се раздаваме повече на тренировка, да тичаме повече, да играем по-бързо с топката и ни дава увереност. Мисля, че това му е главното, да ни вдъхне самочувствие. Milco, aș vrea să le transmiți, te rog, un mesaj suporterilor albivioleți. Искам да призова феновете на Арджеш да дойдат и да ни подкрепят всеки матч, защото ние имаме огромна нужда от тях, за да побеждаваме всеки матч. Хайде, Арджеш!